Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Хасан Саид изпраща интересен въпрос, който е свързан с това дали в Ферари са намерили някакво ново решение да използват маслото като гориво, защото са се появили видеа, в които се вижда отделянето на сив дим не от основната изпускателна система. Темата отново с използването на маслото в горивния процес е доста дискутирана, доста коментирана и през тази зима. И в тази посока на първо място трябва да отбележа едно изказване на Адриан Нюи, според когото в Рено все още използват твърде малко количество масло при работата на своя двигател, в сравнение с Ферари и с Мерцедес. И ако при Ферари и Мерцедес е достигната позволената граница от 0,6 кг или 600 грама на 100 км изгаряне на масло в хода на работата на двигателя, то при Рено говорим само за 0,1. И според този толкова известен и успял в крайна сметка конструктор в Формула 1, оттам идва в най-малка степен и разликата в максималните мощности. Що се отнася до дима, който се появи в бокса на Ферари, наистина имаше доста коментари и те бяха свързани с това, че освен намаляването на количеството масло, което двигателя може да изразходва в своята работа, в ФИА през новия сезон поставих ограничение при използване на картерните газове. В тях също се съдържат компоненти, които в миналия сезон, до миналия сезон се използваха в горивния процес. Сега те трябва да се отвеждат и според така доста голяма част от експертите, тъй като единствено при автомобилите на Ферари, на Заубер и на Хаас се появяваше такъв дим, това е свързано с тяхната конкретна система на отвеждане на тези картерни газове от автомобила. И тогава, когато двигателят, цялата конструкция още е студена и така нататък, явно има нещо, което трябва да изгори, не казвам какво, просто все още това не е съвсем сигурно. И именно тъй като при започването на работа и на двигателя на Ферари, и на съответните агрегати в Заубер и в Ха се появяваше този процес, при започване на работа се отделят подобен тип дим. Не е задължително, че това трябва да бъде нарушение на правилата или изобщо има някакъв тип нерегламентирано използване, било на картерните газове, било на масло, което да идва от някъде, нали, тъй като все пак винаги във Формула 1 ще има консумация на масло. На времето при стартирането по някой път пилотите добавяха малко повече масло и така нататък, защото двигателите не бяха още в оптимален режим. Много варианти има при тези процеси, но за момента поне няма индикация, няма данни, че Ферари са намерили някаква вратичка, с която да използват повече масло в горивния процес, прямо онова, което позволяват правилата. Знаете каква беше играта на Мерцедес през миналата година, на Монца, на Ферари. В края на миналогодишния сезон много експерти твърдяха, че наистина Ферари използват с една идея повече масло в сравнение с Мерцедес, които преди няколко години в крайна сметка започнаха да работят в тази посока първи. И дали това е така, предстои да видим. А иначе, поне за момента, пак казвам, тези облаци, които се появяваха в боксовете, в огромна степен се дължат именно на тези най-вече картерни газове, но не е съвсем сигурна и тази информация. Аз не бих си знал, ако след седмица, две, три, пет, когато някой от отборите подаде някаква контестация, разговорите тръгнат в друга посока. Не веднъж се е случило така, ако помните, и с системите на окачване, и с други компоненти в автомобилите. Сега специално при Ферари се говори за една нова конструкция, която би могла да се нарече двоен дифузиор с един канал около скоростната кутия, който предполагам също ще бъде обект на внимание в Австралия. Дали става дума наистина за допълнителна кутия над основния дифузиор, те първо предстои да видим какви ще са, как да кажа, и оценките от страна на комисарите на ФИА. Така че благодаря на
Хасан Саид за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.